Здравейте! В западните райони тази сутрин температурите са между 7 и 12 градуса, докато в източната половина на България температурите в момента са между 12 и 17 градуса. Но над западните райони тази сутрин е предимно слънчево, а над източните дори има места с валежи, освен че е облачно. Днес през деня ще се развиват на много места купести и купестодъждовни облаци и ще има условия за краткотрайни валежи и за грамотевици. Максималните температури ще останат близки до вчерашните 21-26 градуса. И през следващите дни ще има условия за краткотрайни валежи и грамотевици, а температурите ще останат същите, максималните между 21 и 26 градуса. Тази събота продължава. Останете с нас!